Здравейте, скъпи дами! Отново съм с вас, казвам се доктор Валентин Иванов и ще ви представя една много значима тема – генитални инфекции и бременност. Според причинителите на тези инфекции, те се делят на бактериални, гъбични и вирусни. От вирусните най-значими са човешкия папиломен вирус, който според това дали са високо рискови типовете на папиломния вирус, може да причини кондиломи при нискорисковите типове и така наречените дисплазии на шийката на матката или ранички и предракови заболявания, съответно и рак на шийката на матката. Съществува опасност за плода при папиломовирусната инфекция, че при раждането тези вируси могат да бъдат предадени на бебето и да предизвикат една интрапартална инфекция с образуване на папиломи на гласните връзки. Съответно, лечението е чрез лазерна терапия тези кондиломи да бъдат премахнати. Бактериалните инфекции, най-застъпена е бактериалната вагиноза. Тя се причинява от едни грам отрицателни бактерии, които са анаеробни, т.е. растат в безкислородна среда, каквато е влагалището на жената. И съответно предизвикват възпаление и могат да доведат до преждевременни болки и раждания и преждевременно пукане на околоплодния мехур, при което може да се стигне до загуба на плода преди да е стигнал неговата жизнеспособност. Тук опасността за плода също е, че може да се предизвика възпаление на бебето, преждевременно раждане, а може да се стигне и до сепсис, т.е. картина, която е много тежка за все още слабо жизнеспособния малък плод. Лечението е с антибиотици. И стигаме до гъбичните инфекции, които предизвикват колпит, това е възпаление на влагалището. Характерната клинична картина, че има едни бели налепи във влагалището, които дори от самата бременна жена се разпознават. Тук благоприятното е, че няма вертикално предаване между майката и бебето. При раждането може да се получи възпаление на устата на бебето. Лечението е локално с поставяне на глобули във влагалището на бременната жена. Тук не бива да се прилагат съответните антибиотици през устата, освен нистатин, защото те са вредни за плода. Един друг вид бактерии, това са стрептококите от група B. Те са много важни, поради това, че могат да доведат до много сериозни усложнения на бременността и съответно на бебето. Изключително важна е ролята на женската консултация. По време на женската консултация е задължително да се взимат микробиологични изследвания, за да може да се открият тези заболявания и своевременно да се лекуват. А също така и цитонамаска, за да могат да се открият тези
заболявания, които са свързани с вирусните инфекции и предраковите заболявания. При стрептококите те могат да доведат отново до преждевременни болки и спонтанно пукане на околоплодния мехур. При бебетата могат да доведат дори до сепсис на бебето, при който така известния early onset сепсис, който има висок леталитет поради несъвършената имунна система на малкото бебе, лесно може да се стигне до сепсис, свързан с много висока температура, така нареченото отравяне на кръвта на бебето и трудно излизане от тази ситуация. Тук много важно е това, което рядко се спазва в женската консултация, и ние винаги апелираме към наблюдаващите лекари, тъй като повечето лекари, които наблюдават бременност, не водят раждания, а би трябвало да бъдат добре запознати с това, че в 35-37 седмица, т.е. в предпоследния месец от раждането, трябва да бъде пуснато микробиологично изследване на бременната жена, което да покаже дали има такива бактерии, които сравнително лесно се лекуват с антибиотици, които не засягат плода и нямат негативно влияние върху плода. И стигаме до другите причинители. Това са хламидиите, които причиняват възпаление на шийката на матката и съответно също могат да доведат до преждевременно раждане. Така наречения трипер, който се нарича научно гонорея, той може да доведе до спонтанно пукане на околоплодния мехур, особено така е застъпен при малцинствените групи и трябва да му се обръща сериозно внимание за профилактика. Като може да бъде лекуван с пеницилинови антибиотици. Другото заболяване е сифилис, който може да доведе до преждевременно раждане, конюнктивит, възпаление на очите на бебето, пневмония и дори до интраутеринна смърт на бебето, т.е. бебето да загине вътре в корема на майката. Тук също лечението е с пеницилинови антибиотици. Другия причинител от това са трихомоните. Този така наречен малък паразит в влагалището на жената може да доведе до възпаление на майката. Тук нямаме вертикална трансмисия, т.е. предаване от бебето към майката и обратно, по-скоро от майката към бебето. И лечението е с антибиотици, които довеждат до подобряване на състоянието. И стигаме до така най-значимото заболяване, което за съжаление е трудно и ненавременно се диагностицира, рак на маточната шийка и бременност. Един от рисковите фактори за възникване е тютюнопушенето при майката. И ще посочим някои факти за заболяването рак на маточната шийка. Според Световната здравна организация, всяка година над 50 000 жени умират от рак на шийката на матката. Ако го сметнем за България, ние сме едни от водещите
в света по заболяемост от рак на шийката на матката, за съжаление. И това е така, защото няма скрининг на това заболяване, организиран скрининг. Когато такъв скрининг е въведен във всички европейски и напреднали страни по света и е свързан с редовни профилактични прегледи, които съответно се заплащат от здравната каса на съответната страна, свързани с вземане на цитона маска, изследване за човешки папиломен вирус и ако се открият някакви изменения, съответно много благоприятно е самото заболяване за профилактика и ранно лечение, за да не се стигне до раково заболяване на шийката на матката. Всеки ден в България умира една жена от рак на шийката на матката. И вече категорично е установено, че 99,7% от случаите на рак на маточната шийка са свързани с продължителна инфекция с онкогенните типове на човешкия папиломен вирус. През 1980-та немския професор Харалд Цурхаузен изолира за пръв път човешкия папиломен вирус тип 16 и 18, които са основни при рака на шийката на матката. И заради това откритие през 1996 година той официално Световната здравна организация призна връзката между папиломния вирус и рака на шийката на матката. И за това свое откритие през 2008 професор Цурхаузен получи Нобелова награда. Виждате каква е значимостта на това сериозно откритие. Сега все по с напредване на науката става все по-ясно, че човешкият папиломен вирус е свързан и с други ракови заболявания. Най-висока е честотата естествено при рака на маточната шийка, но не са пощадени и други органи и системи на човешкия организъм.